Как да създадем анимирана картичка Честита баба Марта с PowerPoint? Първото нещо, разбира се, отваряме един празен PowerPoint и от менюто проектиране бихме могли да изберем какъв искаме да бъде нашия фон. В случая аз избирам градиентно запълване с преливане на светло към тъмно зелено. Типа преливане би могло да бъде линейно, както е в този случай, или да бъде радиално и различни вариации за радиално преливане. Ето, избрах този. Сега ще започна да вмъквам фигури, за да начертая мартеничката с Пижо и Пенда. Първо с един кръг, това ще бъдат главите. Контура го оставям черен, запълвам с бяло, това е за Пенда. Копирам го и го пействам, а пък с червено ще запълня главата на Пижо. Взимам един триъгълник, това ще бъде роклята на Пенда. Тя ще е с бяло запълване. Копирам я. Обръщам леко, намалявам до желания размер, това ще бъдат нейните ръкави. Копирам отново, обръщам и поставям на мястото, където бих искала да бъде другата ръка. Сега отново от фигурите с един правоъгълник ще направя горната част на тялото на Пендо. Ще го запълня с червено. Отдалечавам го малко, защото ще бъдат прекалено близко. Сега копирам правоъгълника, намалявам го и това ще бъдат неговите панталони. Леко ги обръщам, копирам, пействам и леко обръщам, завъртам там, където бих искала да го поставя. Същия правоъгълник ще го копирам и ще използвам нещо като колан, за да скрия там, където се доближава двата крачула. Всъщност ще премахна контура без контур, може би въобще да премахна контура на всичките правоъгълници. Правя му съответно и ръцете. Завъртам и поставям на мястото, където трябва да е. Да, ще ги направя без контур. По-добре стои. Правя същото и с панталоните. Следващото, което ще направя е Следващото, което ще направя, са очите им с кръгче, черно запълнени. Копирам, пействам и намествам на съответното място. Моите са с големи черни очи. Сега трябва да им направя по една уста
От тук ще използвам ето тази дъгичка. Изчертавам я, завъртам я. Сега от менюто формат, от контур ще избера тегло по-дебеличко и съответно сменям цвета на червен за пенда. Като същата усмивчица ще си я копирам и ще направя цвета и да е бяло, за да може да се вижда и устата на пижо. Ето ги, пижо и пенда, но нямат все още връзка, с която да се вържат. С ето тази свободна фигура изчертавам, сменям теглото и да е по-дебеличко и съответно цвета. Копираме, пействаме и я завъртам хоризонтално. Трябва само, че да е червена. После ще си наместя и фигурата на пижо. Селектирам го. Не съм селектирал всичко. Ето така. И го доближавам до неговата връвчица. И ето ми е мартеничката, готова, пижо и пенда. Сега групирам, като селектирам, групирам, за да стане една цяла фигура. По същия начин селектирам и групирам. Трябва внимателно, за да се селектира всичко. Ето, сега вече една фигура и мога да си я местя цялата. Тук трябва отново да селектирам, защото не съм го захванала първоначално. Готово. Влезе и тази ръчичка в групата. Сега вече ще ги копирам и ще направя техни по-малки двойници. Може и с натискане на Shift. Копирам панделката. Ще наместя там, където е необходимо да бъде. Ето горе-долу така. Сега ги селектирам, копирам ги и ги пействам, но явно не съм ги захванала добре, защото ще имам и още една мартеничка, пак маничка в дясно, с пижо и пенда. Сега ще пристъпя вече към вмъкване на WordArt. Ето този избирам и ще изпиша надпис "Честита баба Марта". Искам надписа да ми бъде бял с червен контур. Не, по-светлото червено. Малко теглото на контура ще променя. И сега вече от анимация ще дам анимация на текста. Знаете от още въвеждащи ефекти. Например, преобръщане. Да. По същия начин ще дам анимация и на фигурите. Обаче ми се иска тук да направя така, че пенда да отива на мястото на пижо. Това е от промяна на траекторията на движение. Тя отива надясно, но малко повече отиде, затова леко го придърпвам с червената точка да бъде на мястото на пендо. По същия начин и него още траектории на движение и избирам само, че той ще отиде наляво.
ето го, и него ще трябва малко да го издърпам от червената точка, виждате, за да си покрие с мястото на пенда. Ще дам някаква анимация и на връзката, например завъртане. Не тази. После ще оправя. Виждате тук в екран на анимацията, къде съм дала анимации. Селектирам всички и ще дам да се появяват с предишния, за да става едновременно. Тези малките мартенички ще дам анимация да се завъртят. Но ще ги групирам преди това, за да се въртат целите. Отивам в анимация и ето го завъртане, по същия начин и на другата. Да бъде с предишния и тази с предишния. Едновременно всички мартенички ще се въртат. Сега тук ще си оправя тази панделка, защото ще изтрия предишния ефект и ще ги групирам нищо с натискане на контрол. Групирам ги и ще им дам и на тях ефект за въртане с предишния. Я да го погледнем. Да, получи се, само че ми се иска те многократно да изпълняват този ефект. А това става последния начин. В менюто екран на анимацията, в менюто анимация, всичките ги селектирам, след което с дясна мишка избирам опции за ефекта и отивам на времена, където виждате, че има повторение. Може 2, 3, 4. Ще избера 10 пъти да се повтаря. И сега вече ефекта ще се повтаря 10 пъти, след което ще спре. Ами, това е всичко. Опитайте и вие да създадете такава анимирана картичка, като изчертаете фигурите на Пижо и Пента с фигури.